Добре дошли още веднъж на пресконференцията на Деси Кирова, първата българка световна шампионка по професионален бокс, която най-после може да я представим пред българските журналисти, след като само повече вече от една година германците се радват на нейното присъствие, но да се надяваме, че тази първа пресконференция ще бъде едно добро начало и с тази серия от успехи, която тя започна, ще бъде по-чест гост пред медиите при посещенията си в България. Пресконференцията се организира от Royal Cake Holding. Представител на холдинга е Петю Петков. Предполагам, повечето от вас го познават, известен наш волейболист, който ще обясни защо Royal Cake организира тази пресконференция и какви са бъдещите планове на холдинга. Вляво от мен е треньорът, който е създал Деси за професионалния ринг, Милчо Милев, който също ще е на ваше разположение за въпроси относно това как се е стигнало до това, до тази руса чаровница да побеждава така на ринга и, както германците казват, да променя отношението към женския бокс въобще в света, не само в Германия, и с тези изяви на професионалния ринг. Това, което от мен искам да ви кажа за представянето на Деси, това е, че тя има вече 10 мача официални, с които стигна до световната корона в категория до 52,5 кг. 10 мача, 10 победи, от които 5 с нокаут. Първа среща на 27 февруари 1996 година и до последната в Франкфурт на 23 октомври, когато победи по точки, за да спечели короната. Друго, което мога да ви кажа, но аз даже искам тя да се представи пред вас с накратко, освен спортно-състезателното, от кога е в Германия, кой клуб е. Преди да ви дадем думите за въпроси, ви предлагам да изслушаме Деси и останалите гости на нашата пресконференция. Първо искам, преди да започна, да благодаря на всички, които сте дошли тук. Ви кажа добър ден. Аз лично много се радвам, че съм тук в момента. Много се вълнувам, защото, разбира се, защото съм българка. За първи път идвам тук и правим нещо по-голямо за моите успехи. Аз съм от 2 години и половина в Германия и се състезавам на професионално ниво. Но просто дойде момента, когато вече реших, че трябва да говоря за себе си и повече за моите успехи. И също искам да благодаря на Royal Holding, че ме подкрепят и ме помагат този не много известен спорт да стане по-популярен и в България, надявам се за бъдеще. Аз в момента живея в Дюселдорф, тренирам в една от най-големите организации за професионален бокс, Универсум. Мисля, че сами, ако гледате този спорт, организират много често състезания. Там имат също други световни шампиони, аз не съм единствената. С Регина Хамил сме в един отбор. Тя е първата жена, която стана световна шампионка. И същевременно в Европа сме само ние двете световни шампионки в момента. На мен лично ми е много трудно, аз имам много неща, които мога да разправям и не знам откъде да започна. И мисля, че вие ще ми помогнете всички с вашите въпроси. Аз мисля, че най-добре е същевременно да ми задавате въпроси, аз ще ви отговарям. Последната ми изява, аз станах на 17 юли световна шампионка. Съвсем фреш съм дошла тук. Мисля, че не ви е страх от мене, не съм толкова страшна. И сега преди 20 дена защитих за първи път моята титла във Франкфурт.
срещу Соня Перера. Убедителна победа беше в продължение на 10 рунда. Това са последните новини, като спортни новини в момента. Останалото оставам във вашите ръце, към мен да се правите. Колеги, имате думата за въпроси. По-късно ще дадем думата и на Милчо Милев и на Петю Петков. Господин Диков. Да, разбира се, вие не сте единствени, който няма хабер от тази работа. По принцип, ако като едно сравнение мога да кажа, че женският спорт по бокс професионален е точно както при мъжете, като организация, като подготовка и като състезания. Просто от 3 години официално разум аз направих сравнително малко мачове, за да стигна до върха и ми се даде шанса да играя за световна титла. Защото това е един процес на работа, на тренировки и на доказване, който треньора и менеджера решава дали съм готова не само физически, но и психически за такъв голям успех. При жените в бокса се играят 10 рунда с 1 минута почивка. Напълно равно с мъжете. По време на тренировките специално мен не ме третират като жена, след като в такъв мъжки спорт искам да се докажа. Ние тичаме с мъжете със същото темпо, изобщо тренировките са достатъчно твърди и това мисля, че не всеки може да настои на напора. За мен лично бокса, искам да кажа, е първо хоби и след това работа. Това е едно удоволствие за мене и след това слагам на последно място моите спортни успехи. Сашо Йовко. Да, разбира се, основата, която аз имам от бойните изкуства и аз мисля, че хората, които ги познавам, тук ме познават още преди от успехите ми в тайквондо, в карате и в кикбокс. Това е една голяма база, която ми помогна бързо да се аклиматизирам в този нов спорт, защото ако сравня бойните изкуства с бокса, разбира се, разликата е много голяма, но като база за развитие, като кондиция, това ми отвори пътищата лесно и бързо да тръгна нагоре. Колеги, като сме на темата за професионалния път на Деси, предлагам да чуем и нейния личен треньор за началото. Милчо Милев, имаш думата. С Деси се запознахме 1992 година, това беше март месец. Една група по тайкондо, най-добрите тайкондисти на България, искаха да научат и боя с ръце. И Деси дойде заедно с Слави Бинев и други изтъкнати тайкондисти. И потренирахме 20 дена и след това тя остана и искаше да се занимава най-напред с кикбокс. Постигна действително големи успехи, като успоредно с това следваше и във ВИФ. Успешно си взимаше изпитите. Тя е една хубава специалност кинезотерапия, благородна. И след това се запознах с Неделчо Бабачев.
Той действително доста и помогна в Германия, записа в Гьоте институт, запозная с действително добри менеджери и след една подготовка и така добро менеджерство, тя успя да постигне световната титла. Като още в началото ми направи, че тя е доста смела, бърза, функционална. Мъжете свършваха да тренират, тя обаче оставаше още половин час да тренира. Просто съм си свършил работата. Искам да допълня също, че разбира се, господин Милчо Милев е виновен за моите успехи като аматьор. Аз съм също световна шампионка по карате, по кикбокс и европейска по тайквондо. И същевременно той е виновен за моите интереси и насоки към бокса, защото той ми показа, че бокса не е брутален спорт, има брутални хора в него. Той ми показа, че това е един интелигентен спорт с изключително интелектуален аспект. И всъщност има една приказка: апетита започва с яденето. Когато влезнеш в ринга и започнеш, това е за мен е нещо като допинг, като необходимост, като глад. Започваш да търсиш себе си. Или за мен специално този спорт мога да го сравня като нормалния живот, като живота. Това е един индивидуален спорт, който е най-близко до теб самия, като изграждане, като личност. И те учи да се бориш дори в една криза или в трудни моменти, проблемите си сам да ги решаваш. Това е базата за този спорт. Или специално за мен като жена, защото предполагам всички жени могат да ме попитат или ме питат специално защо тренирам този спорт, защо обикновено те го свързват с много бруталитет, с кървища, с чупени носове и така нататък. Искам да отговоря, че този спорт мен не ме е като развалил като жена, или при мен нещата са съвсем разделени. В този спорт аз търся себе си и доказвам себе си. Чувствам се психически устойчива срещу стреса в живота, срещу стреса в личния живот и така нататък. И мисля, че когато бях в Америка, имаше много лозунги: тренирайте бокс срещу стреса. Тогава за първи път си зададах въпроса. Това беше когато трябваше да игра за световна титла по кикбокс и нямах никаква представа какво представлява бокс. Тогава си зададах въпроса: защо няма лозунги тренирайте лека атлетика срещу бокс или някакъв друг спорт. Но когато започнах да го тренирам, тогава разбрах защо. Наистина, това е един спорт, който е близък до личния живот, до самия живот. Защото, как да ви кажа, в професионалния ринг мога да го сравня бокса като театър. Нашата сцена е ринга, ние общуваме с много проминенти, с хора и трябва да докажеш, ти си човека, който показва това изкуство и твоята цел е да докажеш, че можеш добре да се биеш. Но моята цел като жена е да докажа, че една жена може технически добре да побеждава, без чупени носове и аркади. И разбира се, за да мога това нещо да го постигна, аз тренирам страшно много, защото колкото по-добра е подготовката, толкова риска да получиш травма е съвсем малък. При мен даже мога да кажа съвсем различно. До сега през повече от 10 години спорт, активен, до сега аз нямам с нещо, което да се оплача с счупена ръка, дай Боже и за в бъдеще също, или счупена кост. При мен аз повече се наранявам в личния си живот. Например, когато правя съвсем женски неща, например като гладя, като готвя, тогава се наранявам повече, отколкото като се боксирам. Ако ме питате защо, може би защото тогава не съм концентрирана, защото си мисля за нещо друго.